Лешника, това толкова бързо растящо и красиво растение. Защо лешника и изсъхва? Една от причините. Нашите лешници, това са директните сортове. Отзад може да видите и инвитро поколението, доста по-добро е като сорт. Мортарела. Тук може да видите най-различни сортове. Донда Джентиле, Ран Трапезунски и римски. Ето се спрем прямо на този римски лешник. Няма изсъхване. Ето целият ред римски нагоре няма изсъхване. И сега в крайна сметка какъв е извода? Защо изсъхва лешника? За вода. Защо изсъхват листата на лешника? За вода. Защо младите клонки във вътрешността на храста само те ви остават, когато всичко нагоре изсъхне? Защото все пак корена има някакви запаси, които може да изхрани някакъв минимум, който скоро и той ще замине. Да не говорим, че плододаването тази година няма да го имате, тъй като храста ще ви изсъхне. Ще попречи на година, тъй като в момента започват да се формират заложбите на дърветата за следващата година. Затова е важно лешниците да бъдат винаги поливани. Лешника обича много висок поливен режим.